Здравейте хора, аз съм това е канал в Алексей Гедолис. Ако ви клипа ви хареса, дайте палец нагоре, ако ви клипа не ви хареса, дайте палец надолу, абонирайте се, делите ми канали, последите ме във Facebook, Instagram и Discord и YouTube и който иска да гледа и в Инстаграмите и да ще продължиме факти за Yu-Gi-Oh! Тъй като не мога да... Това е много четене и няма как да ви го кажа. Така тоест, аз като малък гледах това детско от да кажем от 7 до 22, обаче до ден днешен го гледам. Това е да. В DVD-та, много DVD-та, имах различни видове DVD-та и Yu-Gi-Oh! Карти и декове имам. Факт номер 2. Факт номер 2, това е създателят е Кадзуки Такаши. Той е създал играта преди доста време, през Ръдъм. Факт третия е доста по-дълъг, който няма как да ви го кажа. Така е тази факт номер 3, тази мангата е много, мангата е много по-мрачна от оригиналното аниме. Още в първия бой мангата Форона предвика един от побойниците на Юги на специална игра с новши пари, която в Агаги е поставен пачка пари и вие трябва да не оцелите пръст, т.е. не трябва да оцелите пръста си с нож отгоре върху парите. Тя е много странна, да, но има много точно в мангата. Юги се беся и тръгва да напада с нож Фарона, гръб и убива побойника. Не съм го написал. Убива то побойника. Фарона премахва паметта на този побойника. На паметта на побойника на Юги. И побойника си мисли, че листата са пари и това побойника почва като човек, който се разхожда по улицата и се замерва с листа, които мисли, че са пари, а те всъщност не са били. Така, факт трети още казах. Че не съм го объркал. Да, това е факт четвърти. Факт пети, шести, седми, осми, Така, съжалявам, малко да. Така, факт номер 4, да, това е който не можа да прочета. Още имаше. Така. Т.е. побойника, някои от побойниците отвличат тази тея. Главната героя като бездомни лате. Излизат снимки, както знаете, главна героя, приятелка на Юги и Фарон прави нещо брутално с този, който се отвлича, като забавя, изгорява пред очите на всички негови приятели. Са окей с това и се кефят на това. И всичко е супер брутално в нея, т.е. мангата, така че ако сте фана
Мето, предлагам да го прочетете, да прочетете книгата им пред. Факт 5 за Yu-Gi-Oh! Фегасъс и Кит умират, които пак са герои в анимето. Биват убити. Също така по всякакъв начин пистолетът насочен върху главата на пес, който той изстрелва без цели, без никакви цели. В мангата е много брутална, истина, мрачна, за да се заслужава да я прочетете, защото все пак е много по-брутална, отколкото анимацията. Факт номер 6. Персоналът на Сето Кая всъщност се базира на истински човек, който не съм успял да намеря някаква информация, много информация, кой точно е този човек, базиран, като всяко е базиран на истин човек, който идва в Япония, времето, когато произлиза играта, произлиза мангата. Този човек има много пари, той има корпорация и много пари, може би, и се занимава с хазартна дейност. Другото, което е. Така, факт номер 6 за Yu-Gi-Oh! Картите, Yu-Gi-Oh! Картите са най-продавани в света, наречени, защото това няма как. През 2011 година са продали малко над 26 милиона карти. Представете си, че това са за колко са направени за една година. За цялата една година колко са направени. За една година картите на анимето и до ден днес има югидалисти и хора, които се занимават с играчи на Yu-Gi-Oh! Играта. Също в близко време ще направят, сигурно това са го измислили, да имат холограмите, които да може да се виждат и други да могат да се видят и да може да ги видиш как изглеждат тия холограми. Със сигурност това ще е в близко бъдеще, не се знае кога ще стане. И ако видите хареса, дайте палец нагоре, ако видите хареса, дайте палец надолу, абонирайте се за каналите, дайте хубави, т.е. коментирайте хубави коментари и все пак да имаме срещи и да може всичко ви хареса в видеоклипа и благодаря и това ще от мен.